Знаете ли какво са яйца по панагюрски? Ако сте ми отговорили с да, е много вероятно всъщност да грешите. Навсякъде по света разни региони водят ожесточена битка за авторството върху една или друга рецепта, но ние в България имаме обратния феномен. Разни населени места изобщо не припознават рецептите, които са кръстени на тях. Такъв е случай и с яйцата по панагюрски, а моят мъж е оттам. Една от възможните причини за този феномен вероятно се крие в ето тази книга. Първото е издание 60-те години на миналия век, когато започва масовата индустриализация в България и хората са ги изхранвали по разни заводски столове. Във въпросната книга има турската рецепта за яйца чибир, която тогава просто са ни я поднесли като яйца по панагюрски. А къде са разликите с панагюрската рецепта? Да започнем с това, че няма масло, а вместо това слагат свинска маса и пръшки. Ей! Вкъщи все пак си я правим с масло, но има и друга разлика. Няма и кисело мляко. Освен яйцата и маслото ни трябват още сирене, червен пипер и сол, оцет, съдове за яйцата и една цедка. За да станат перфектни, чукваме яйцето в цедката и отделяме по-рядката част от белтъка. Слагате на котлона малка тенджера с вода, добавяте оцет и сол, оставяте да заври, намалявате котлона и едва тогава добавяте яйцето. Варите 3 минути на около 80-90 градуса. Сервираме ги върху натрошено сирене, поляти с горещено масло и червен пипер. Или както е в оригиналната рецепта, свинска маса, червен пипер и пръшки. Уху!